Здравейте, добре дошли! Благодарим ви за отделеното време днес. Аз се казвам Даниела Илиева и съм изпълнителен директор на Фондация Право Интернет, партньор по проекта iCare 2, който е повод за нашата среща днес. Първо, освен че бих искала да ви приветствам с добре дошли, бих искала да ви кажа няколко важни неща. Тази среща ще бъде записана и записът ще бъде излъчен в каналите на Фондация Право Интернет и проектът iCare 2. Така че ако някой от вас има някакви съображения за неговия образ, можете да останете с изключена камера. Като цяло, предвид, че очакваме доста участници, може би изключената камера е по-добрия вариант и за връзката, както прецените. Вече споменахме, че докато се събираме, но вече можете да видите налични линкове към готовите доклади и изготвената проектна методология на проекта iCare 2, достъпни в чата на тази среща в Google. Можете да ги свалите, да разполагате с тях, но в етапа, в който пък ще ви покажем QR-кодовете на водещи към сайтовете на проекта, вие ще можете и там да ги намерите. За да започнем по протокол, трябва да разкажем малко повече за проекта, така че аз ще следвам протокола. iCare 2, както самото име предполага, е всъщност продължение на проекта iCare, който приключи успешно, беше отчетен успешно към Европейската комисия по същата програма. Така че iCare 2 също е европейски проект, който е насочен към подобряване на съдебното сътрудничество и насърчаване на семейната медиация по дела за международно отвличане на деца. Една отново изключително чувствителна тема, по която нашата организация работи. Това са така наречените тежки теми, тежки проекти, но пък ние се радваме, че успяваме да допринасяме с наистина промени и в осъзнаването, и в някой път законодателните мерки, и в уеднаквяването на европейското законодателство. Проектът подкрепя прилагането на новия регламент на Европейския съюз 2019-1111 от 25 юни 2019 година относно компетентността, признаването и изпълнението на решения по брачни дела и делата, свързани с родителската отговорност, и относно международното отвличане на деца, който засилва защитата на правата на детето и подчертава ролята на медиацията при трансгранични семейни спорове. iCare 2 обединява университети и организации на гражданското общество от Италия, България, Франция, Полша и Белгия с подкрепата на европейски мрежи като международните семейни служби. Проектът има за цел да засили капацитета на професионалистите, да създаде устойчиви механизми за предварителна медиация и да разработи практически насоки за по-ефективното прилагане на регламента. В рамките на проекта вече бяха извършени национални изследвания в 4 от партньорските държави. Разработени са национални доклади на респективните езици и насоки за международна семейна медиация, които са достъпни на сайта на проекта. Създадени са и информационни бюра за предварителна медиация. Същото такова в България може да бъде намерено в специален линк на сайта на Фондация Право Интернет и на сайта на проекта, като тези същите линкове ще ви бъдат изпратени. Като тези бюра за предварителна медиация подпомагат родители, преживяващи международни семейни конфликти, чрез информиране и насочване към медиация. През есента на 2026 година предстоят допълнителни обучения за съдии, адвокати, медиатори, социални работници и представители на централни органи, като подробна информация за датите и регистрацията ще бъде споделена своевременно в нашите канали, социалните мрежи на Фондация Право Интернет. Последвайте ни във Facebook, в LinkedIn и ще можете да участвате и в тези специализирани обучения. Ще се радваме на вашето присъствие. Присъствието ви днес не ви ограничава от възможността да участвате отново. Стигам до най-важната част и изключително съм щастлива, че мой събеседник днес е адвокат Йорданка Бекирска. С нея ще си говорим на Дани и Дани, защото ние се познаваме и тази тема е една от многото, които обединяват нашите интереси. Но тя днес е тук в ролята си на специалист по международно семейно право и високо конфликтни родителски спорове, адвокат с богат опит, изцяло посветен на семейното право. Както току-що даже обсъждахме,
освен този практически опит, който се отразява също и в твоите социални канали, ти много често информираш широката общественост за чувствителни казуси, за което ти благодарим. Но пък най-хубавото е, че този опит ти го пренасяш и в академичните ти проучвания. Освен споменатите вече теми, твоята експертиза се простира и в висококонфликтни разводи, родителски конфликти, релокация и акцент върху международното отвличане на деца по Хагската конвенция. Разбрахме, че тя е наш набор. И трансгранични дела с смесена юрисдикция. Също си сертифициран семейен медиатор в трансгранични спорове, което пък абсолютно пасва на днешната ни тема и на темата на проекта iCare2. Вече имахме твоя принос по този проект като експерт в попълването на въпросника ни, така че ти благодаря още веднъж и за присъствието днес, и за твоя принос, и за твоето радетелстване по тази тема. В чата в момента ще видите кратък въпросник, в който ви молим да отбележите вашата роля на участник днес. Съвсем кратичко, дали сте в ролята на медиатор, адвокат, съдия, родител или в друга роля. Виждаме ли вече линка към това попълване? Така, секунда. Молим ви да отбележите вашата роля. Това е нужно за отчитането на проекта, за профилирането на участниците. Разбира се, вие сте попълнили вашите данни при заявлението ви да участвате. В този линк, който току-що се посна в чата, можете да отбележите вашата роля. Дани, имаме 13 въпроса, които ние сме подготвили в контекста на проекта. Разбира се, има още въпроси от участниците, които предварително сме събрали, но вярвам, че немалка част от тях ще бъдат отговорени още в хода на нашата дискусия, така че поради краткото време, много голямата обхватност на темата, предлагам да започнем с първия въпрос, именно от самото начало. Какво всъщност означава международно отвличане на дете? Колко често се случва това според наличните статистики и ти лично, разбира се, си се сблъсквала с такива случаи в практиката си като адвокат и медиатор, така че разкажи ни малко по-отдалече, защото в нашата аудитория има хора много компетентни, но има и такива като мене, които са изцяло боси в тази тема. На първо място благодаря ви за поканата и аз много се радвам, че има такива проекти, по които може да си говорим за толкова тясна и специфична област като международното семейно право. Нещо, на което аз съм се посветила и бях експерт и в първия проект, нещо, което ти забрави, но тогава, когато започна и беше приет регламента за България, всъщност той влезе в сила и не само за България, за Европейския съюз през август 2022 година. Тоест от тогава насам вече и на европейско ниво, освен международното, за което спомена, Хагската конвенция, която е на 45 години, от 1980 година, си говорим за правила и рамки, в които се простира с оглед голямата глобализация в тези отношения, защото хората мигрират, свързват се, женят се, развеждат се или имат собствени деца, наследяват се и всичко това вече има трансграничен елемент, който не е толкова специфичен, колкото изглеждаше преди години, защото е регулиран. И това, което реално ще си говорим днес, и ви благодаря на вас, че сте тук всъщност, там гледам, защото имаме два екрана. Благодаря ви, че сте тук и че проявявате интерес към темата за международната медиация и ще си поговорим и ви приветствам, задавайте въпроси и наистина, ако може да се получи задълбочен диалог, за да видим разликите между медиацията на национално равнище и когато имаме трансграничен елемент. Какво е международно отвличане на дете? Международното отвличане на дете е фокуса на този разговор. Това е случай, в който детето живее в територията на една държава. Да речем, това е държавата Англия. Избираме си Англия и България. Семейството живее в Англия, детето живее в Англия, независимо с кой от двамата родители. Единият родител решава и взима детето. Две форми има отвличането, международното отвличане на дете. Когато вземе детето и без знанието и съгласието на първия родител го изведе
и го доведе, да речем, в България, напуснат територията на Англия и дойдат в България без знанието и съгласието, това е първата форма на отвличане на дете. Втората форма, която всъщност е много по-разпространена, е неправомерното задържане на детето. Тоест, детето е изведено със знанието и съгласието на този родител. Много често дори този родител го води, да речем, до България за ваканция и го оставя тук за един месец при бабата, дядото и другия родител, например. Това е най-класическия случай, когато имаме ваканция, ваканционно време, време, в което детето е пребивавало на територията на България и датата, на която трябва да се върне, да речем 1 септември, си избираме за нашия панел, то остава на територията на България. И вместо да бъде върнато, е записано на училище и регистрирано, да речем, в България. Тоест, международно отвличане на дете имаме всеки път, когато имаме промяна на местоживеенето на детето от едно място, което е държава различна от държавата, в която то е преместено. Това е трансграничният елемент. А иначе може да стане отвличане и на територията на България, да речем София-Варна. Тогава отново имаме отвличане и отговаря на тези критерии, обаче националното право не го нарича и отвличане. Аз ще изпреваря всичките подготвени найсе въпроса и директно ще притичам на един от зададените в предварителната възможност на участниците, защото той много добре резонира с точно формите на отвличане. Един въпрос, който казва: интересуваме какви мерки могат да се предприемат от единия родител, на когото са предоставени родителските права, за да предотврати отвличане на детето от другия родител. В интерес на истината, тук имаме, във всяка държава има различни мерки, които могат да се предприемат, но за България, например, ако си говорим в случай, че детето от България има опасност да бъде изведено извън България и да бъде отвлечено в друга държава, тогава има един член в член 127 от Семейния кодекс, който е нов 127б. И той влезе в сила в Българския семейен кодекс след като ние станахме част от Шенгенското пространство, за да може да се ограничи миграцията на децата, неправомерната съответно миграция, беше създадена тази възможност и директно в момента, в който да било родител усети, че има риск, явен и непосредствен риск детето да бъде отведено от България, следва да сигнализира в районния съд по адреса, в който те живеят, и там този съд незабавно издава заповед, с която се забранява напускането на територията на България, но с оглед липсата на проверки по границите, особено сега след Шенген, точно това беше една от другите законодателни промени, които успяхме миналата година да направим, освен тъй нареченото споделено родителство. Другата е точно тази, защото преди 127б вече не само ограничава пътуването на територията на България, а в цялото шенгенско пространство. Тоест, поне можем да задържим детето в рамките на Европейския съюз. Точно така, и след това да се изяснява. Такъв бан, бордър бан, може да бъде наложен в повечето държави и единственият, който може да го направи, това е административна процедура и тя става в съда. Тоест, ако има такава опасност, се сигнализира незабавно. Ако сте днес участник в нашия вебинар в ролята на родител, то тогава вие можете да се запознаете с тази процедура. Пожелаваме да не се налага. И отново напомням на последния линк, който изпратихме в чата. Ако не сте въвели вашата роля като участник днес, в каква роля сте, моля ви да введете и да отбележите. Нужно е за отчитането на проекта. Продължаваме с следващия въпрос. За да разберем по-добре как се случва връщането на дете при международно отвличане, каква е правната рамка, ти част от нея спомена, но все пак каква е правната рамка и как тя регулира взаимодействието между държавите? Какво място имат в този процес Хагската конвенция от 1980 и регламент Брюксел 2Б? И ще си позволя анонимно да цитирам случай, който поради популярността на нашия вебинар и това, че ние го разпространихме в нашите социални мрежи, аз получих в моя Фейсбук съобщение от жена, български гражданин, чето ти даже случай вече си запозната с него, но може да се опрем на един такъв примерен случай. Точно така. Сега за всички трябва да е ясно, че има международна рамка, която се
регулира от Хагската конвенция за международно отвличане на деца. Това е конвенция, която има страни членки над 105 държави от целия свят. Тези държави, щом са станали държави членки по конвенцията, те имат своя висок стандарт на защита на незабавното връщане на отвлеченото дете в държавата, в която детето е било отвлечено. Тоест, в случая, за който го дадохме като пример, Англия и България, ако детето бъде доведено в България, българският съд е този, който следва да реши въпроса дали да бъде върнато детето или да остане на територията на България. И ще ви кажа какви са изключенията, когато наистина има едно единствено изключение, когато може да не бъде върнато принудително детето на мястото, от което е отведено. Регламента обаче е европейския механизъм. Той е действащ, това е европейски регламент, действа на територията на Европейския съюз и касае единствено и само държавите членки на Европейския съюз. Тоест, ако имаме 105 държави на територията на Хагската конвенция, като международен документ, тук имаме само 27 държави членки от Европейския съюз. Те препокриват изцяло нормите са препокрити от Хагската конвенция и в заглавието, както го каза ти, в новия регламент дори международното отвличане е част от заглавието вече на регулацията, която Европейския съюз създаде. Тоест, отново стигаме до съда. В момента, в който имаме отвличане на дете под формата и на неправомерно задържане на дете, много родители смятат, че няма как аз да отвлека собственото си дете. Нали? Това е едно много грешно разбиране за родителството. Точно така. И предразсъдък. Напротив, детето има своите права и родителите следва да ги зачитат. В момента, в който детето има установено местоживеене на определено място и то учи, и центъра му на живот, лекар, например, приятели и средата, в която се развива, е в държавата, в която е неговото обичайно местопребиваване, от тази държава или този град, включително това важи вече и за България, детето не може да бъде изведено без знанието и съгласието на другия родител, да бъде само изведено, а да бъде променено местоживеенето му на другото място е възможно единствено и само ако имаме съгласие, трайно съгласие на този родител или разрешение от съд. Тоест, всяко едно такова преместване на детето се води отвличане, а ако имаме реализирано отвличане, тогава съда по територията, в която се намира детето в тази държава, като например за България това е единствено Софийски градски и Софийски апелативен съд, централизирана е системата и само те могат да вземат решение дали детето да се върне или да не се върне. Регламента се прилага в случай, че вече имаме постановено решение за родителски права и тогава детето, например, има нарушаване на времето, когато има право да престои тук. Например, то е за 1 месец има разрешение този родител да бъде с детето извън територията и следва да го върне на другия родител. Тогава е възможно да използваме бързата писта, която е регламента и да при едно решение, което е произнесено, например, в Германия, да бъде изпълнено на територията на България и без съд да може да стане връщането. Тоест, приоритета на регламента е в тази посока, когато си говорим за Европейския съюз. Горките деца. Между другото, има много проучвания вече за травмата, която те са преживели. И колегите в академичната общност в Англия, например, в момента работят точно по такъв проект за децата, които вече са го преживели това и са пораснали. Са пораснали с тази травма, защото много трудно се изследват деца поради несъгласие на родителите. Същото важи и за медиацията, между другото, и ще стигнем и до тази тема. Един от всъщност много ключов въпрос е да дадеш пример от твоята практика, как тези норми за бързо връщане на дете са приложени на практика. Тук е много важно да отбележа нещо, което искам да запомните, е, че с оглед бързината и спешността на тази процедура, тя е извънредна, тя е специфична. Българският съд, ако има задържано дете на територията на България, българският съд в рамките на 6 седмици следва да произнесе своето решение. Тоест, идеята е тук е ускорена процедура, за да няма, същото и по регламента,
с идея да няма Пропускане на училище. пропускане на училище, травмата да не се удължи и да може колкото е възможно по-бързо детето да се върне в средата, в която по принцип живее и е живял преди това. Искам да подчертая изключението, защото моята докторантура, за която спомена и ти, е точно в тази посока, с оглед изключенията. Хагската конвенция е предвидила едно единствено изключение за невръщане на детето, т.е. при всички случаи, запомнете, детето се връща на територията и по регламента, и по Хагската конвенция на територията, от която е отведено. Ако има на лице сериозен риск, на английски дори се ползва термина grave risk, само и единствено тогава, при доказан риск, че ще се навреди на детето. Например, няма да ви върнат дете в момента, ако е отведено от Израел, ако е отведено от Украйна, ако е отведено от Кувейт. Обаче в момента, защото има военни действия, това може да го изложи на опасност. Но всички други твърдения, че майката, например, била жертва на домашно насилие и бащата не бил достатъчно активен родител и разни такива основания. Проблем го има, но то обект на друго доказване. Точно това искам да направя разликата и искам нашите събеседници и слушатели да знаят, тези основания са предмет на дело за родителските права и за оценка на родителския капацитет, ако има такива отношения между родителите. Въпросът е дали държавата, от която детето е отведено, може да се справи с този проблем. И има в моята практика, аз, понеже вече 20 години работя само единствено това, и като адвокат, и след това аз съм медиатор от 2009 година, така че също скоро ще станат 20 години, така че много дълго време съм отделила и съм си посветила цялата практика на това. Примери мога да ви разказвам много, но истината е, че връщането на детето е един много тежък процес в съда, в който се гледа делото, защото ако българско дете е отведено в Англия, английският съд е този, който ще трябва да вземе решението. В Англия е най-бързата държава по моите критерии, защото там в рамките на 2 месеца минават всички възможни производства, защото то започва с административно, после има първа инстанция и евентуално втора инстанция. В рамките на 2 месеца с локализирането на детето, защото много често не знаем къде е детето и ни трябва помощта на Интерпол, Европол и българската полиция, за да може да го локализираме. И цялото това нещо като процедура е много специфична. Участват двете държави, искащата, тази, която си търси детето, и тази, която е длъжна да го върне. И е тежък процеса, защото изключително много органи са намесени. Прокуратура, социални служби, адвокати и всички, които може да се сетите. Много тежка система с много травми и стигаме всъщност как да избегнем тази система и какво всъщност означават тези закони за международната семейна медиация и как те подкрепят и насърчават използването на семейна медиация при трансгранични семейни конфликти, каква е ролята на съда, на централния орган по Хагската конвенция при насочването на страните към медиация и подкрепата на постигнатите споразумения. Това е решението. Всъщност, точно така, нашия транзит от правната рамка към медиацията. Всъщност, медиацията е решението и това, което аз винаги казвам и се опитвам да прилагам в практиката си, е, че медиацията е възможна на всеки един етап от този процес, за който ви разказвам. Тоест, от момента, в който имаме едно дете, което не бива върнато и родителя изпрати един имейл и казва: ние решихме, че ще живеем занапред тук, и аз регистрирах детето в училище и адрес в Пловдив, например. И ти можеш да го виждаш когато искаш. Обикновено така звучат тези съобщения. От този момент нататък започва възможността за провеждане на тази трансгранична медиация. Тя се прави между двамата родители, разбира се, на първо място, обаче техните адвокати и хората, които са роднините, това са хората, които са в техния кръг, които първо всъщност могат да ги насочат, защото много хора не знаят за медиацията. Поради тази причина
Първото, което можем да направим, за да помогнем за бързото решаване на въпроса и да спестим тези ресурси, които са енергия, пари, нерви и време, Да. човешките ресурси, просто те трябва да бъдат насочвани към медиация от ден първи. Това е идеята в Хагската конвенция и в регламента 1111 да има специфична част, с която насочват и молят съдиите и съответно професионалистите в областта да стимулират медиацията във всеки един момент. Тоест, медиацията е възможна както от момента, в който е задържано или отвлечено детето в държавата, в която това се случва, до момента на изпълнението на съдебното решение. Тоест, защото ние дори да имаме съдебно решение, имаме проблем с изпълнението. Важно да се подчертае, че медиацията не е или-или. Тоест, тя би могла да бъде способстваща. Би могла да е способстваща. И това, което е преимущественото на медиацията по семейни, трансгранични въпроси при отвлечено дете, е, че всъщност ние можем да направим с помощта на механизмите, които тя предлага и техниките, да постигнем едно трайно решение, не само по въпроса дали детето да бъде върнато или да остане в случай, че това е по-благоприятно за него, макар и законовата рамка, но другия родител се съгласи на територията, на която е отведено, ами да решим всички въпроси, свързани с родителството, което е един разширен спектър на не само по въпроса за връщането, а също така кога да се упражняват родителските контакти, кога да има как да се запази връзката на детето с родителя, от когото то е било отведено и той не може вече пряко и непосредствено ежедневно да участва в живота му. Какви мерки например, за поддържане на отношенията и за взимането на решенията да се направят, защото е възможно в тези случаи родителите да се разберат, да имат взаимно решаване, това е тъй наречено споделено родителство, по ключовите въпроси, които са важни за детето. И всички тези, например, къде ще учи, каква дейност ще развива, какво ще развива, като дали спорт повече езици, или точно какви спортове и какви езици, и как това ще се случва. Да има гаранция. Но не всичко може да се изговори в момента на раздялата и на установяването, но въпросът е да се разберат важните решения, включително и религията може да е такова решение. Какво точно и как да се случи. Между другото, медиацията много помага и аз съм го виждала в практиката си, как помага на това емоцията да бъде овладяна и как хората започват да се чуват. Те реално се чуват през медиаторите. Точно в скандал, но не всички раздели са красиви, даже може би и твой опит ще подчертая, че повечето раздели са грозни, но аз също вярвам, че може нещата да се случват много по-елегантно, много по-щадящо за детето, което най-често е потърпевшия. Даваме напред по нашите въпроси, защото времето лети. Дай някакъв пример как българското право се прилага заедно с Хагската конвенция или регламент Брюксел 2Б. Например, когато съдът или централният орган насочват родителите към медиация и подпомагат процеса за постигане на споразумение. Това е ключовия момент и е работа наистина на съда, защото производството започва така. Единият родител започва да си търси детето през централните органи. Тоест, пак даваме пример, Англия и България. Детето е живяло в Англия, в момента се намира в България неправомерно, без съгласие или както вече изяснихме. Предвид тази ситуация, родителя, който е в Англия, първото, което той обикновено прави, след като не получи съгласие от майката за връщане, е да сигнализира Централния орган на Англия. Централният орган на Англия е една специална агенция, която е формирана само за това, която приема неговата молба и я изпраща на българския централен орган, който е българското, при нас има дирекция в Министерството на правосъдието. Тази дирекция в Министерството на правосъдието получават всички документи и тя играе ролята на пощенска кутия реално, защото само ги превежда и стартира производството в съда. Реално първия сблъсък на родителя, който е задържал детето, е със съдебната система. И той първо... Това
процедурата, да. да. И всъщност първия му сблъсък е на първото и то не има винаги в тази процедура има покана за доброволно връщане. Тази покана за доброволно връщане във всички държави е по различен начин разписана процедурата там. При нас това се прави от социалните служители, които първи посещават детето с родителя, който го е отвлякал. 75% заради статистиката, която съм изследвала аз в моята докторантура, са майките. 75% от отвлечените деца са отвлечени от майките. Бащите са само в едни 15%, въобще не са 25%, извинете, въобще не са за подценяване. И бащите, защото не само майките го правят това. Но пак има една стигма и един предразсъдък, че бащите по-често биха го правили, всъщност статистиката... А всъщност е точно обратно. Ние не сме тук да съдим, но стигаме до етапа, в който след като се намесят социалните служби... Те канят за доброволно изпълнение и те са първите, които всъщност говорят за това дете да подпомогнат процеса на медиация. Те са първите, които... Има ли тази култура? Няма я тази култура, защото има едно такова усещане, че майката, има култ към майката, специално за България говоря, има култ към майката и майките в това положение категорично вярват, че българската държава ги пази и им дължи тази защита. И те много често културата липсва дори по отношение на разбирането на това дали аз имам право да постъпя по този начин или не. Щом не съм щастлива в тази връзка, взимам си детето, себе си и се връщам при мама и тато. Обикновено е така. Това обаче, за съжаление, в много държави, подчертавам, и е важно и вие като медиатори и слушатели да знаете, че това в много държави, България не е така, е също така и криминализирано деяние. Тоест, това е престъпление. Първият сблъсък е с социалната служба, но както ви казах, производството е изключително бързо. В рамките на 4 седмици вече имаме и среща с съдия. Съдията, първият съдия, който гледа делото, първото нещо, което прави, той го прави още с изпращането на документите и поканата да се яви в призовката, има така насочване към медиация, тогава е момента, в който съдията започва да говори на двамата родители и ги стимулира към това да решат проблема си. И тук вече културата на медиация има повече този подход. Да. Точно така. Въпросът е обаче, че въпреки промяната в закона за медиация, която в България стана миналата година, делата по Хагската конвенция не влязоха в тези с задължителната среща за медиация, която всъщност има по другите семейни спорове. Но това все пак търпи промени. Съдиите се опитват да стимулират това доброволно решаване на въпроса, защото решава много голяма част от проблемите между тази двойка. Възможно е да реши всичките, защото благодарение на регламент Брюксел 2Б или 2019-1111, те има един член 10, има такъв въпрос от зададените, има член 10, който казва, че е възможно да се решат и другите въпроси, които са свързващи не само по отношение на връщането на детето, ами и по отношение на родителската отговорност. И така попадаме в обсега на регламента. Член 10 позволява да си изберат родителите съда, който да реши този въпрос. Тоест, за да може да ви стане по-ясно, имаме отвличане на детето от Англия в България. Компетентността на съда, който може да реши въпроса дали детето да бъде върнато и да постанови незабавното му връщане, е българския съд. Обаче, всички въпроси, свързани с родителската отговорност, кой е по-пригодният родител, дали има по-пригоден родител, къде следва да живее детето, какъв график да се отглежда от двамата родители и как те да си поделят отговорността и издръжката, се запазва компетентността за английския съд. Българския съд има забрана да произнася каквито и да било отговори на тези въпроси. И това, което родителите правят, и всъщност най-много тук медиаторите следва да се намесят, е да им се даде информация по какви въпроси могат те да постигнат решения чрез медиация. Първият ключов въпрос е да се определи местоживеенето на детето, дали ще се върне или не. Ако има склонност, и тук в моята практика мога да ви кажа няколко случаи, в които хората така осъзнават,
че процедурата е толкова бавна и протяжна, че в рамките на съдебния спор в началото обикновено никой не е съгласен. Обикновено всеки мисли, че ще победи в това сражение. В един момент обаче започват да се виждат и страничните ефекти на това неправомерно деяние и дефекти, Да. точно така. Почва една преса от страна на две държави. Да не забравим, че тук имаме две държави, които искат връщането и то незабавно на детето. И тогава идва момента, в който ние имаме двама родители, които е най-добре точно тогава, в този момент, след първото по делото заседание, в което съда им е обяснил какви са рисковете и за двамата, да имаме намесата на медиацията. Тогава те са леко изтощени. Минали са 2-3 седмици. Не му се вижда края, точно вижда така. изхода, Нищо не се вижда става. златната среда. Още повече вече станала ясно, че двойката се е разделила. И най-често говоря, че това е най-честия пример. Сега може би има и случаи, в които се свързват след това отново като двойка, но в повечето случаи това е края на връзката и той е настъпил. Емоцията леко започва да се преодолява и тогава идва момента, в който нашата работа като медиатори може наистина да бъде изключително ефективна. И това е този момент, в който делото е в съдебната фаза и тогава е добре да се потърси работа с медиатор. Сега, това, което искам да кажа тук е какви медиатори следва да поемат този процес, защото трансграничната медиация, както вече си казахме, има своите специфики. Когато говорим за трансгранична медиация, ние най-често говорим и за трансгранична двойка, за двойка между хора, които са от две различни държави. Както в случая, за който казахте, има междукултурни особености, има двама човека, един българин и един англичанин, например, или българин и германец, един родител от Германия и така нататък. Има междукултурни особености на първо място. Това е най-голямото предизвикателство за медиатор, как да отработи емоциите на тези двама човека, които са там с абсолютно диаметрално противоположни искания. Единия казва, искам детето ми да се върне там, ти каквото искаш прави, мен не ме интересува дали ти ще се върнеш или не, защото те вече са се разделили. Важно е детето. И ти си нарушил правото, престъпление това и всичките тези неща, които се правят. Тогава имаме първия сблъсък между културното разбиране, защото в България, както казахме, култа към майката и аз съм си в България и детето си е мое. Балкани, където цялата рода, се точно надига, така, цялата рода партньора бива заклемен. Именно. И детето става много често, не само в България, да не много често, така, но обект на... И започва отчуждаването. Това е другия момент. И тогава идва медиацията. Това, което аз, както каза и Дани в началото, когато ме представяше, моят профил е и съм специализирала семейна медиация с трансграничен елемент в Берлин. Обучавана съм от МИК, това е една организация, която е фокусирана точно върху това. Модела, в който аз съм работила и работя и до ден днешен, е всъщност при тези случаи е бикултурно, бипрофесионално, т.е. винаги се работи в комедиация, двама медиатори, защото двойката е трансгранична. Моделът е изключително подходящ. Медиаторите са двама, да, и те са така. Двама представители на Германия и България. Единия е съответно от едната култура, след другия от другата култура. Задължително са мъж и жена, за да няма гледни точки. Точно така. Да има джендър баланс. И да се изключи някаква степен на... Точно така. Ако са трима мъже и една жена, винаги се чувства дисбаланс. Ако са три жени и един мъж, отново. И третото последно нещо е, че единият е задължително адвокат, а другия е психолог. За да може да им се обяснат всичките други неща, които са последващи около медиацията, да се овладеят емоциите и да се включи детето в центъра, то да бъде в центъра и фокуса на целия разговор през психологията. Така че това е един от въпросите, който исках да задам, други ще ги пропуснем, защото в хода на нашия разговор всички се убеждават и практиката на сигурно голяма част от нашите участници, ще помоля само за асистенция да ни пуснете в чата
статистиката, какви роли има на участниците днес, просто като проценти, но несъмнено е, всички са убедени в тежестта на човешките преживявания в целия този ход. Но тъй като ти спомена детето, какво означава така наречената Child Inclusive Mediation или медиация, включваща участието на деца, и какви модели и методи за изслушване на детето се използват в международната семейна медиация? По принцип, Child Inclusive Mediation е един процес, в който, знаете, всъщност започвам от там, знаете правната рамка. Детето е част от съдебния процес, когато то касае неговите интереси. До 10-та година в България, но например Германия е до 3-та година, България се изслушва детето от съда в момента, в който стане на 10 години. А в Германия след А в 3 Германия годишна възраст? след 3 годишна възраст, да. Те имат специални стаи, в които съдията влиза и между играчките и прекарва един час време. Съдията трябва да е само, доста да. добре Но обучен. там съдиите са обучени, да. Те са специализирани и те са family judges само за това. Те са също така и медиатори и са доста по-различни правилата. При нас не е точно така. При нас, когато детето е на по-малко от, да кажем, 9 години, закона казва 10, но ако е на 8-9 и е вече точно така по преценка, достатъчно развито, съда би могъл да го изслуша и на тази възраст. Като преди това се случва изслушването с социалните служби. Това е правилото, ако сме само в съда. Когато обаче сме медиатори, и фокуса винаги е детето в подобни медиации, като тази, която обсъждаме тук, ние имаме възможност да поканим детето като част от медиацията. Тоест, двамата медиатори имат възможност да направят това. Това е Child Inclusive Mediation, медиация, в която детето става част от процеса на преговорите. Първото и единствено условие е родителите и двамата да са съгласни за това и разбира се детето да е съгласно, защото това е много трудно, когато имаме дете по принуда поставено между двамата си родители. Това е много сложно. Така че ние и нещо много важно искам да остане в спомените ви от този разговор. Децата, независимо на каква възраст са, включително и тези, които вече са на 14 години, Хагската конвенция е само до 16 годишна възраст, това също трябва да го отбележим. На 14 години детето, да, може да е зряло, може да има усещането, че е много голямо и да взима ежедневните си решения само, но няма право да реши къде да живее. Тоест няма възраст, на която в нито едно от законодателствата, в която детето да решава само. Всичко се преценява въз основа на неговите интереси, когато говорим за местоживеене. А когато говорим за това дали трябва да се върне детето на територията на държавата, от която е отвлечено, независимо какво иска 14-годишния младеж, съдът е длъжен да върне детето. В медиацията това трябва да бъде съобразено. Защото имаме дете, което застава при нас и казва: аз отказвам да се върна, защото тук ми е по-добре, искам да съм с мама в България. Тогава работата на медиатора всъщност е да предразположи детето сега, възможно е да остане и насаме с детето. Това също е възможно. Двамата медиатори да останат насаме с детето, за да може то да проведе пълноценен разговор, в който независимо от двамата си родители да каже какви са истинските искрени въжделения на детето. Каква е причината? Това пита и съда. Каква е причината да предпочиташ България? Защо искаш тук? И ако, например, в последното ми дело там медиация няма, защото детето е на 5 години и единият родител отказа, но причината, която детето беше изтъкнало пред социалните, защо не иска да се върне, беше, че нямало шансове за развитие в Лондон. Детето на 5 години. Тоест, веднага се усеща, че имаме точно така, че имаме вмешателство, което е работа на медиатора да разбере, и тук сте вие съответно, медиаторите, да разберете доколко тези и желания на детето са искрени или са били повлияни от някой от родителите. Така че децата винаги са част, директно или индиректно. Когато аз имам работа с деца, винаги съм много напрегната, защото много се притеснявам дали съм успяла да остана
неутрална в разговора си с тях и по никакъв начин да не ги сугестирам, защото хем искам да чуя истината, да ги предизвикам по различен начин, за да ми кажат, те са доста трудно достъпни, между другото, ако родителите са дошли с съгласието си при вас и те са готови да говорят и да разкажат. Първата фаза винаги е тази, в която другия родител по някакъв начин му се уронва престижа или поне се стремят в очите ви да уронят престижа и да го обвинят във всичко, което се е случило. Това е почти 100% от първите срещи при медиацията. При децата те са мълчаливи. Те не искат да говорят, не искат Бидейки бидейки поставени в тази ситуация. Именно. Хора, да. И това е големия проблем. Тоест, тук е момента, в който трябва да се разчупи леда и да имате техники и подходи, които се изграждат с времето. Определено мога да го кажа, изграждат се с времето как да успеете да пробиете този лед и тази повърхност, която е около детето. В момента, Разбира в се, който допълнителни четива, образование в точно разбирането на човешката психология, особено детската психика, точно която така. е толкова Много крехка. материали има по темата, които са достъпни в интернет и е лесно да се опитате за да разберете детето и неговото поведение, да се опитате през тях. Аз да бих насочила и себе си. отново вниманието към наличните материали, които сме споделили в чата на проекта, а именно методологията на проекта iCare 2, както и другите ни публични доклади. И разбира се, отново апелирам за това да следите нашите обявления за събития и да се регистрирате за обучителните ни събития, които предстоят през есента. Нашия разговор върви страхотно и аз всъщност виждаме доста старателни медиатори, защото те са се попълнили. Всъщност статистиката, която виждаме в чата на преобладаващите присъстващи са медиатори, но по-скоро имаме доста хора, които не са попълнили, така че молим отново хората да попълнят своята роля. Така че преобладаващо медиатори, което е и целта на събитието, имаме 5 човека вписали се като родители, но със сигурност са повече. Ние споменахме вече няколко пъти как се преодоляват междукултурните бариери, но как се преодоляват езиковите бариери? Тоест, наравно с тези междукултурни медиатори също, от двете представители на двете култури, имаме също и преводачи ли? Не, единия медиатор така се избират, единия да говори езика на единия родител, другия да говори езика на другия родител. Тоест, ако говорим езици, като медиатори сме Да, с между другото, на този сайт за организацията, тя е една от двете най-популярни организации, ще кажа и другата, за да са запознати хората. Тя е Reunite и се намира в Англия, базирана е в Англия. Линк чата за... МИК е MIKK и в Берлин. Това са двете организации, които работят с адвокати по семейно право, които са специалисти в трансгранични казуси, като мен, и аз съм регистрирана и на двете места, и също така медиатори, които работят и там по трансгранични спорове, след като минат необходимото обучение и после има доста така тренинги по темата. Можете, ако го направите и вие, да се регистрирате и там си избираш езика, на който можеш да практикуваш. И на мен непрекъснато ми се случва да ме избират като адвокат, който говори български език и английски. Така че много често или ако те нямат общия език и английски, например, аз бих била подходяща за подобна медиация. Разбира се, е възможно да се ползват и преговори. Сега, тук искам само да отбележа нещо, защото разбирам, че повечето сте медиатори, нещо практическо. Много е трудна комедиацията. Аз в моята работа като комедиатор всеки път си избирам и имам изисквания към човека, с когото ще правя комедиацията, защото в една голяма част от случаите тези медиации се случват онлайн, защото хората не са на едно и също място. И много често и двамата медиатори, т.е. от 4 различни точки се провежда медиацията. И ако нямаш добра стиковка с медиатора, това посоката, на която се движи разговора, в един момент вие вече разбираме, че сте практикуващи медиатори, посоката, в която се движи разговор, и в един момент комедиатора просто влиза и прави едно друго предложение и изпраща тъкмо да стигнем до някакво решение и
той се намесва с някакво съвсем различно предложение и губим фокуса. От комедиацията липсва. Точно, кото от комедиацията липсва. И за това приветствам, когато сте в такава процедура и можете да бъдете поканен в такава процедура. Тя все повече и повече се налага в трансграничните спорове. Първо направете план за действие с вашия комедиатор. Това е първото и най-важно нещо, защото вие реално сте екип. Вие сте екипа и има интерес на цяло семейство, точно така. И си направете, разберете се кой ще бъде водещия и кой ще бъде подпомагащия и в какви роли ще се включвате. По принцип, обема на въпросите, които следва да решите, знаете, се залагат още в самото начало на медиацията, но пак повтарям, имате възможност при трансгранични спорове да решавате всичко, което може да бъде решено между двама родители. Къде ще живее детето? Дали ще се върне? Има вариант да се стигне до решение. Например, аз имам една много успешна медиация от миналата седмица, в която, такава трансгранична, в която Австралия и България са двете държави. Бащата е в Австралия, майката е в България. Детето беше тук за лятото и майката забременя. И сега вече трябваше да се измисли някакво решение. Бащата не беше изобщо съгласен детето да остане в България. Направихме лятото една малка среща, в която се разбрахме до рождения ден през януари да остане там, в България да остане детето. Януари месец детето да се върне в Австралия. Майката изпълни задължението си. А майката е българка, бременна, да. Те са разведени от преди 4 години. Обаче, предвид нейното състояние, предвид това, че детето единствено и преимуществено е било отглеждано от майката, на нас ни се наложи тя отиде в Австралия. Видяха се, говориха и януари месец се случи това и февруари месец миналата седмица беше нашата среща, в която ние трябваше да се срещнем с него и с неговия адвокат от там, заедно с мен и тя като адвокати, и ние започнахме разговор в посока как да направим така, че те да решат този въпрос, който е възникнал и към септември месец го нямаше, август, когато те решаваха тези въпроси, и се появи малко по-късно. И никой не го очакваше това бебе и забременяването на майката и желанието и трайно да се установи тук. И сега, благодарение на това, че двамата адвокати са медиатори, това не е чистата форма на медиация, в която отивам, в която казват, че идват при мен без аз да съм страна в тях. Защото вие знаете, че може да имаш и да участваш в медиацията и като адвокат, нали, за тези от вас, които са адвокати, и медиаторите знаят, че имаме възможност вашите клиенти да са придружени от адвокати. В тази ситуация ние, адвокатите, и двамата сме медиатори, и с всичките възможни способи, които и двамата притежавахме, успяхме да направим така и решихме въпроса до 4-ти клас на детето, което в момента е в 1-ви клас. Тоест, нашето споразумение завърши с уговорката, че всички ваканции, които детето има, а в България, знаете, те не са малко, особено до 4-ти клас, има едни 105 дни между края на май и началото на новата учебна година, 105 дни детето ще бъде в Австралия. Решихме въпросите, кой ще купува билетите, кой ще придружава детето, защото полета е дълъг. Те си разделиха абсолютно всичко. Т.е. разбрахме се, че родителя, който следва да вземе детето, ще го взима. Т.е. бащата за лятната ваканция лети от Австралия, идва, взима детето и го връща в Австралия, а майката, когато следва да си вземе детето, пък ще направи всичките възможни разходи, за да може да отиде да вземе детето. И така въпросът беше решен до 4-ти клас, и това даде едно много сериозно спокойствие на детето. На всички страни. И сега, понеже е много важно това споразумение, каква сила има. Да, и всъщност какво се случва с споразумението след медиацията, доколко и как то може да бъде изпълнено трансгранично. Ето, точно това е. До там стигаме. Ти много хубав благодарение на това, което ви разказвам. Това, което трябва да знаете, е, че благодарение на регламента и член 10, това, което ви казах преди малко, ако имаме държави от Европейския съюз, ние можем да използваме българския съд, например, ако детето е задържано в България, и тук на ниво
градски съд да се постигне решаването на всички тези въпроси чрез медиация и съда да утвърди вашето споразумение, благодарение на новата разпоредба, която се съдържа там, че може да си изберете съд, който да реши този въпрос. Това е първото правило. Обаче, ако имаме, както в случая дадохме пример, Англия и България, Англия е трета страна за Европейския съюз, Австралия е трета страна за Европейския съюз, следователно тези споразумения не могат. Имам в момента един казус с Бразилия, точно такъв, и това, което се случва с Бразилия в момента, направо реален казус, ви разказвам и австралийския, ние направихме така. Спряхме делото, постигнахме чрез медиация, постигнахме тяхното споразумение, те си го подписаха и за да няма проблем, тъй като се води дело за международно отвличане на детето, а нямаме опцията да използваме член 10, ние спряхме делото, за да бъде все едно на трупчета, си го представете, спиране, а не прекратяване делото за международното отвличане на детето. Започнахме в районен съд, представихме споразумението, това отнема 1 месец с медиацията, по което се решават всички други въпроси между страните. Те ни утвърдиха решението по бразилския казус и ние сега прекратяваме делото за международното отвличане на детето. Тоест, държим обаче процедурата в сила, защото ако някой не дойде да потвърди споразумението пред съда, нищо, че пред вас медиаторите те са се разбрали, то няма нужната юридическа сила. И не може да се сложи щемпела влязло в законна сила. Да. Така че това е начина. Използвате възможността, ако се постигне споразумение, първо е много важно да имате съгласието. Второ е много важно, ако няма юристи измежду вас или на самата процедура не са присъствали, направете го преди техния подпис юридически издържано, да има всичките реквизити, които закона е поставил. Да не е просто едни уговорки, които не са изпълняеми и да следва съда да ги дооформя, защото работата на съда, той може да го утвърди във вида, в който е постигнато, но ако не е изпълняемо, то няма да ни върши никаква работа. Така че е хубаво и включвайте, знаете, че е позволено всичко в медиацията, когато особено има такива трансгранични въпроси, когато бабата и дядото за България и българската култура, например, са много важни. Не е същото като, например, в Англия или Германия. Там участието на възрастните на разширеното семейство е доста по-малко, отколкото при нас. Така че тези въпроси биха могли да бъдат оговарени в това споразумение. Рождените дни на бабата и дядо, до каква степен и как ще се пази авторитета на другия родител. Също така, при подобни културни различия, много е важно как ще се стимулира, например, изучаването на чуждия език от детето. Ако говорим за немски и български, например, или дори английски и български, много често това е голям проблем. Езиковата бариера, и ако не се стимулира от родителите, тя остава дефицит и тогава детето остава в невъзможност да контактува точно в общуването си с другия родител. Така че това са ключови неща и аз съм възприела вече благодарение на дългогодишната ми работа, съм възприела и тези въпроси да ги решавам, като ги наричам, освен законовите реквизити, другото го наричам допълнителни уговорки. Имаш ли чек-листа? Чисто практически имам чек-листа, да не забравиш нещо. Точно така. За да може и също пътуването е много важно. Тук при тези трансгранични въпроси не пропускайте да оговаряте възможността за пътуване. Снабдяването с документи, те изтичат, знаете, или се губят, или се унищожават по някаква причина, волю или неволю. Пътуването, разрешенията за пътуване, граничните зони, т.е. може винаги да се оговори пътуване само на територията на Европейския съюз или пътуване в държави, в които няма военни конфликти или каквото и да било. Тоест всичко това е въпрос на договорка. И когато тръгне разговора и вече преодолеете този момент с тежката емоция, който е най-трудния. Там, когато всички са разстроени, когато наистина е трудно да се овладее, точно така. Трябва да извадиш или има много силно его и имаме его трип и тогава, понеже да кажем, бащата казва
ти си престъпник, твоето място е зад решетките. Имам такъв казус вече 9-та година. Той човек не спря да обяснява на детето вече, че майка му един ден ще бъде зад решетките, защото го отвлякла. И то просто е толкова травматично, че дори като спечелиш делото и детето е останало тук нямахме успешна медиация, то просто Е вече травмирано и не може да има. Така че медиацията може много да помогне за това. И бъдете смели. Това е най-важното, когато предлагате какво да се включва вътре, защото това е вашата работа. Вие имате проактивност. Смели и подготвени, защото, както виждаме, подготовката изисква наистина доста елементи, които да се обезпечат. Ще задам, преди да минем към заключителните въпроси, тъй като на много от планираните отговорихме, но ще задам един въпрос от публиката. В случай на отказ за съдействие от чуждестранните институции, какви мерки предприема медиатора? При всички добри намерения. Медиатора няма много взаимодействие с институциите, реално, ако говорим тъй като медиатора си стои в офиса, било то съдебен или център по медиация, и всъщност той е този, който е потърсен. Институцията и институциите се намесват тогава, когато няма медиация. Реално е така. Било съд, социални служби или нещо подобно. Когато обаче имаме започнато дело и оттам има референция за ползване на медиация и биваме потърсени в хода на това съдебно производство като медиатори, по принцип първото нещо, което трябва да знаете и е много различно, аз лично не се запознавам с материалите по делото предварително. Тоест не искам да ги познавам, искам на първо място да чуя от родителите това да няма сугестия. Да, защото аз съм адвокат и много ми е трудно да излизам от ролята ми, защото винаги защитаваш, като си адвокат, винаги защитаваш едната страна и винаги приемаш нейната теза. И е много трудно да излезеш от тази роля и да влезеш в напълно неутралната, в която си медиатор и се опитвам и аз да не се сугестирам от това, което... Това е твой подход. Точно, да не четеш материалите, за да няма тази сугестия. Именно. След това обаче вече започвам да се запознавам с нещата, които ми се предоставят, ако има такива, и от това, което чувам от тях. От институциите съдействието, което най-вече искаме, е да бъдат насочени хората към нас, медиаторите. Да имаме възможност да им помогнем. И това, което съда прави, реално може да го прави и централния орган, което е голям дефицит в България. Нашият централен орган някак си е взел една позиция, в която те не се опитват да се месят по тези въпроси и въпреки, че Хагската конвенция, както и регламента, много активно насочват към ползването на медиация, в много други държави, например, има централни органи, които още те насочват, напътстват и във всяка една от етапите, всеки един от етапите го правят. Тук нямаме толкова много сериозно взаимодействие с централните органи. Тяхната работа буквално е сведена до пощенска кутия. Ако съда изпрати нещо, те да го изпратят до централния орган, който е първо сезиран, или обратното. И превеждат документите. Може би именно ще стане и вече виждаме промените, защото по първия ви проект Министерството беше също част от експертната група и лека по лека се движат нещата. Но това, което искаме от институциите, всъщност е това. И работата на медиатора е, ако имаме по някакъв начин несъдействие от институциите, въпреки че се опитваме максимално да нямаме взаимодействие с тях, тогава бихте могли да се опитвате да ги информирате за процеса, през който преминава, за да може да ги привлечете на ваша страна и те да почнат да подкрепят процедурата по медиация. Защото те единствено и само накрая разбират, ако имаме успешно споразумение, ако имаме нужда от още време, и тук времевата рамка искам да я отбележа също, не очаквайте в една среща да се реши този въпрос. Нали? В никакъв случай, дори не смятам, че е добре. Обикновено тези въпроси се решават в 2 срещи от по няколко часа. В първата се
овладява емоцията, втората е в следващия ден. Не се губи време. Няма нужда да се чакат, да се протакат, защото те започват родителите да си говорят с лични хора. Това е и да се започват бъдат да им... облъчени. Да. Това е като протокол, който се следва. Не, това е моя стил. Да. Да. Аз така от целия разговор пак отбелязвам, че не съм юрист, нали, имам щастието да управлявам юристи, но съвсем профански тези проекти са изключително образователни и за мене. Това, което така като обобщение разбирам за територията на България, на първо място е липса на осъзнаване, липса на познание, липса на култура изобщо за медиацията като инструмент. Нали, така като глобален проблем. На второ място, може би, балканското его, нали, балканския менталитет на семейството, нали, стане ли ще се разделяме с някой, то става война, огън и жупел. На трето място, но нещата вървят към подобрение, е това, че институциите, които трябва да насърчават медиация, не винаги го правят, като в никакъв случай не искам да обобщавам и да заклеймявам, защото от един орган може да има различни звена, различни градове, в които някъде се нали, се насърчава, другаде не се, или отделни съдии, които да са по-така компетентни. Но това е и смисъл и целта на проект iCare2, на тези срещи, да служат като образователни, да служат като насочващи, да служат като инструменти за това как едни не винаги красиви, да не кажем в повечето случаи грозни ситуации, как биха могли доста по-елегантно, доста по-щадящо и от психологическа, и от човешка гледна точка да бъдат разрешени. Ще изляза извън въпросите и ще те питам няколко неща с цифри. Какъв процент от твоите клиенти са хора от чужбина и какъв процент са от България? Аз представлявам много чужденци. Обаче, когато си говорим за такъв тип дела, искам само да направя отбелязване, че много често двамата родители са българи и те живеят и двамата в Германия, да речем. И тогава аз пак работя по трансграничен случай, но и родителите и двамата са българи. Така че, ако искам да отговоря от гледна точка, когато имаме различни държави и един родител е чужденец, може би, ако погледнем само този обем от казуси, може би аз имам около 80% от клиентите ми са чужденци. Хора, живеещи в чужбина. Да, защото по-често представлявам родителя, който търси детето си. Този left behind parent. Да. А не родителя, който е отвел детето. В повечето случаи имам казуси, в които ги пренасочват и те се обърнали към адвокат там и адвоката им ги изпраща директно при мен. Така че в тези случаи, българските родители, т.е. родителите, които са взели децата в България, те първо не осъзнават какво са направили и второ, те търсят местен адвокат. И, например, Стара Загора, ако са отишли в Стара Загора, те търсят местен адвокат. Най-голямата грешка и ако дойдат такива хора при вас, ако между вас има адвокати, в никакъв случай не правете грешката да започнете първо дело за родителски права в Стара Загора, да речем. Защото ти спомена, че институциите, които се занимават, първо се разглежда точно така. Даже делото се спира по член 16 от Хагската конвенция. Така че в никакъв случай това е много грешно, а да не говорим, че след това всичко, което е описано вътре като факти, се използва в другото дело. Така че тук имаме голям проблем. Да, това повече и за родителите. Така че и за родителите. Моите казуси са предимно трансгранични, като работя и с българи, и с чужденци. Чужденците са ми много, но общ брой на хора, на казуси по Хагската конвенция на година, защото аз имам такава статистика първо докторантурата ми е такава. Аз обследвам практиката от 2003 до 2023 година, когато започна. 20 години, първите 20 години на България и всъщност горе-долу към последните години, когато този инструмент е по-разпознат,
включително и последната 25-та година, има между 20 и 30 такива казуса на годишна база в България. Като пак отбелязвам, само 8 съдии от Софийски градски съд гледат такива дела. Това е брачната колегия. Трансгранично отвличане. Колко от тях или колко от твоите познати случаи към днешна дата, твоята лична статистика, колко от тези случаи могат да се разрешат с медиация? До момента успеваемостта ми по тези дела е много ниска. Много ниска, може би 5%. Да. 5%. Пожелавам си и пожелавам на всички нас следващата ни среща, нека бъдем реалисти, ние ще се видим по-скоро сигурно и по други проекти и по твоите хубави поводи, но си пожелавам при среща по тази тема, да кажем след 2 години, тази статистика да бъде много по-различна. Благодаря. Аз също си го пожелавам. В интерес на истината, заради културата, която България има, тук отбелязвам, че и съдебната статистика, ако проследите на сайта на съда, има статистика за 24-25 година, аз специално ги проверявах, има около 30 казуса в обикновените дела, не при трансграничните, при обикновени раздели и разводи. Българите не обичат да правят компромиси. Те го приемат това като все едно са се предали пред другия човек. И защото медиацията са взаимни отстъпки с разбиране в полза на детето съответно. Но ние не обичаме, искаме съда да реши. Даже имам казуси, в които хората са се споразумявали през годините, било чрез медиация или в директни преговори за постигане на съдебна спогодба и после казват: не ми харесва това споразумение, искам съда да реши. Не ми е вътре добре, и его се намесва. Добре. Аз като обучител много често правя обучение по теми преговори и продажби, също бизнес медиация, която е много интересна тема в сферата на бизнес комуникациите, моята експертна тема. И винаги така ми е интересно търсенето на тази win-win ситуация и наистина имаме тук така доста балкански привкус, доста его, доста мачовщина, не само от мъже. Така че имаме си нашите особености, но пък нека да вървим към един положителен край, че колкото и особености в съдебните дела, в процеса на медиацията има българина и те да са пречка, все пак ние сме една невероятна нация с много патос, много страст, много цвят и че всъщност това води до толкова много трансгранични бракове, защото те чужденците идват тук и просто те се влюбват, станат част от това. Те се влюбват не само в държавата, но се влюбват и в човек, и в целия наш менталитет. Много, много ти благодаря. Вървим към приключване, защото все пак този запис ще бъде качен в различните канали и той трябва да бъде гледаем. Колкото повече време минава, толкова повече ще затрудняваме бъдещото му гледане. Обръщам се към нашите участници с последна молба. Сега в чата ви изпращаме линк към форма за обратна връзка. Разбира се, в оставащото време, ако ви имате въпроси, които са ви възникнали и не са били отговорени, задайте ги в чата или можете да се включите сега с микрофона си. Но междувременно ви пускаме един линк с форма за обратна връзка, понеже знаем как ако не се попълни на момента, трудно ще бъде попълнено по-късно, така че ви молим да попълните, защото вашия принос като хора експерти в областта е наистина безценен. Тази методология, която видяхте разработена, тя е разработена именно с помощта на различни експерти, така че тя продължава да се доработва и да се доусъвършенства, но вашата обратна връзка в тази форма ще бъде наистина интересна. Тъй като първия въпрос във формата ще ви поиска референтния номер на проекта, ние ви го пращаме също в чата за ваше улеснение, така че можете да попълните с повече лекота. В линка, който ще отворите, вдясно има поле, в което можете да смените езика, според предпочитания от вас. Български излиза най-отгоре след английския, така че заповядайте. Много, много ви благодарим за участието, за предварително зададените въпроси. Получаваме обратна връзка, благодарности на адвокат Бекирска. Беше много интересно и полезно. Радваме се. Пак казвам, благодаря ви, че отделихте от времето си. Дълго се чудехме кой точно час да изберем.
как точно да фасилитираме целият процес, кои точно въпроси да зададем, но пък и вашия принос с допълнителните въпроси ни помогна да изчистим този казус. Вярвам, че това няма да е нашата последна среща. Темата е много задълбочена. Отново ви напомням, следете нашите канали и разбира се, ще се радваме да ви видим на нашите обучителни събития през есента. Обичайно ги правим много готини, с достатъчно кафе паузи, доста динамични и интересни, няма да усетите как ще мине времето и със сигурност ще си тръгнете обогатени. Благодарим ви още веднъж. С пожелания за прекрасен остатък от деня и прекрасен остатък от тази прекрасна седмица. До скоро виждане. Благодарим ви. Благодаря ви и аз също. И ако имате някакви въпроси допълнителни, които възникнат във вашата работа, не се колебайте, можете да ме намерите навсякъде. Аз съм достъпна по всички социални мрежи, които са валидни за България. Така че благодаря ви за времето и търпението. Благодаря ти и аз. Благодаря и аз също. Беше изключително приятно. Благодаря.